Strong Zen Body. Създадох програма, която развива силата на тялото цялостно и работи за дълголетието. Дълголетието не означава просто по-продължителен живот. Означава по-дълъг живот в добро здраве. Създадох програма, която развива сила, издържливост, гъвкавост и мобилност и баланс. 5 основни стълба на фитнеса. Strength. Endurance. Flexibility. Balance. Сила. След 30-та си годишнина започваме да губим мускулна маса, което рефлектира върху по-лоша координация, по-лоша гъвкавост и повишен риск от травми. С редовни физически упражнения този процес може да бъде предотвратен и дори обърнат. Качествената мускулна маса подобрява метаболизма, подобрява координацията и физическата сила. Вторият стълб е издръжливост. Издръжливостта е максималното количество кислород, което организма ни може да използва по време на интензивно натоварване. В тази програма с динамични виняса потоци и специфични упражнения ще повдигаме сърдечния пулс. Друг ключов фактор за дълголетието е дишането. Колкото по-дълбоко и равномерно е дишането, толкова по-спокоен е ума. Колкото по-дълбоко и равномерно е дишането, толкова по-добре се справяме с стреса, подобряваме мозъчната дейност, подобряваме кохерентността между мозъка и сърцето, клетките се насищат с кислород. Гъвкавост и мобилност. Ако гръбнакът е скован на 30, значи си стар. Ако гръбнакът е гъвкав на 60, значи си млад. За мен винаги един от основните показатели, че си в добра физическа форма е да може да се движи свободно, без ограничения. Сковаността в тялото е скованост в ума, така че работейки на физическо ниво за гъвкавост и мобилност, подобряваме и мозъчната дейност. Баланс. Балансът на постелката е баланс в живота. Напредвайки в балансите, изграждаме един стабилен вътрешен център, който ни дава увереност, че каквото и да става извън нас, имаме контрол върху начинът, по който да реагираме. Защото не винаги можем да контролираме какво идва към нас, но винаги може да контролираме нашата реакция към събитията. На физическо ниво подобряването на баланса подобрява паметта, подобрява мозъчната дейност, подобрява координацията, подобрява физическата сила и ни предпазва от травми. Очаквам ви да тренираме заедно Strong Zen Body, само в Perfect Life. Започваме от април.